Добре дошъл, казвам сега в студиото на предаването Брюксел 1 на Андрей Ковачев, евродепутат от ГЕРБ в политическото семейство на ЕНП и член на ръководството на Европарламента. Меркел се оттегля. С това свършва една цяла ера в европейската политика. Нали така, господин Ковачев? Меркел се оттегля първо само от партийния пост като председател на Християн-демократическия съюз. А след това и от канцлерския 2021 година, ако изкара до края на мандата си. Доста време до тогава, ако изкара тази коалиция. Вече либералите казаха, че са готови да участват в друга коалиция, ако тя не е канцлер, ако Християн-демократическия съюз избере някой друг за канцлер. Може да има промяна и вече социал-демократите да излезнат от коалицията и да има коалиция между либералите, зелените и социалния християн-демократическия съюз. Оттеглянето на Меркел е важно в европейски мащаб, а може би и в световен, защото Германия е моторът на Европейския съюз в последните години и десетилетия. Спомняме си колко силен беше тандемът Меркел-Саркози, когато Саркози беше на власт във Франция и двете страни тогава бяха моторът. Какво предстои за Европа след ерата Меркел? И всъщност, защо Меркел реши точно сега да се оттегли? Заради загубата в федералните избори на нейната партия и възхода на Алтернатива за Германия, заради критиките спрямо мигрантската и политика. Защо? Всичко това е правилно. Разбира се, Германия и Франция са в основата на създаването на Европейския съюз, на идеята за помирение между народите на Европа и изграждането на общо бъдеще, обща икономика, общи политики. Това, което имаме сега като Европейски съюз, което не е идеално, което трябва да продължи в своето развитие напред, за да може да останем конкурентоспособни спрямо останалия свят. Меркел е от една страна нейните позитивни, как да кажем, черти или политики бяха свързани с икономиката. Тя наистина утвърди Германия като изключително силна икономика, експортно ориентирана икономика, инвестираща в научна и развойна дейност, в иновативни продукти и услуги. И от друга страна тя държеше изключително много и държи изключително много на финансовата стабилност, на спазването на критериите, които са свързани с поемането на дълг, с дефицит, макроикономическите критерии, свързани с стабилността на еврозоната. От друга страна обаче тя не успя да усети пулса на, бих казал, на времето, на обществените настроения в Европа по отношение на миграцията. И то нейната комуникационна стратегия, това сме го казвали многократно и преди това, и аз съм го заявявал на моите колеги в Германия, 2015 година беше, меко казано, странна, когато Меркел даде възможност на тези кандидати за бежанци, които бяха в Унгария на гарата в Будапеща, няколко хиляди. Стояха на гарата и не бяха допускани. Не бяха допускани. Тя тогава, въпреки дъблинските споразумения, въпреки законодателството, реши да протегне ръка и да помогне включително и на Унгария, и на Австрия и да приеме тези няколко хиляди в Германия. Но тук беше огромната грешка. В цял свят новината излезна, че Германия посреща или Германия казва добре дошли на всички бежанци на нашата планета. И това мотивира изключително много такива трафиканти на хора, този криминален потенциал в Африка и в Близкия изток да се отправят към да насочат трафика си на хора към граници. Европа. Това беше трудно преодоляно. Наистина тя призна тази грешка после на конгреса в Кьон, на Християн-демократическия конгрес, където и аз присъствах. Тя каза, че 2015 година никога не трябва да бъде повтаряна, че това, че си взели поука от това, но духът беше изпуснат. И само комуникационна ли грешка отчита тя? Алтернатива за Германия съответно се възползва от тези настроения.
и има вече почти стабилен резултат, някъде около 13-14% на федерално ниво, което е изключително сериозно за Германия. Тоест, казвате, това беше основната грешка и от тук започна възхода на алтернатива за Германия. Да, комуникационната грешка, може би звучи много така ограничено, само една комуникационна грешка, но наистина това беше много сериозно, защото сигнала беше подаден до Бангладеш, както се казва, и до Мексика. Ако Меркел наистина беше казала, че само мигрантите, които са затворени на гарата в Будапешта, са добре дошли в Германия, ако се беше поправила след това, щяха ли да бъдат... Да, доста по-късно. Даже аз изпомням в нашето предаване Елмар Брок, който е нейн съпартиец, беше гост, шефа на тогава на външната комисия на Европарламента и каза, че Меркел е поканила само тези, които са на гарата в Будапешта, но това беше месеци след нейното изказване. Обаче в самото начало, в самия момент, който беше изключително напрегнат, ако нещо не е било разбрано от думите, не трябваше ли тя да реагира веднага? Всъщност това е една от най-големите партии в Европа, зад нея стои огромен екип. И е трудно човек отстрани да си представи, че това не е могло да бъде коригирано на момента. Това е така. И е предизвикало, както казвате вие, този бежански поток. Аз не съм сигурен дали в този момент тя го е осъзнавала, защото нека да имаме предвид, че тя идва от една идеология, която е базирана на християнското социално учение, което е базата на Християн-демократическия съюз. Тя смята, че толерантността, че милосърдието, че помощта към този, който е в беда, този, който бяга от война, това има предимство пред всичко друго. И тя каза също следното изречение: ние ще се справим. 2015 година каза: да, те имат нужда от помощ тези хора и ние ще се справиме с този проблем. Без да отчете каква организация стои за трафикирането на хора към Европа. Без да отчете, че това може да доведе до много сериозен наплив. Добре. След това беше, разбира се, ограничено, но самата Германия има проблем с администрацията. Знаете, една федерална структура, която всяка, ние ги наричаме провинции, но това са фактически лендери, това са отделни държави с конституции, с законодателство, с парламенти, с правителства, които много лесно могат тези хора, както се случва в момента, да не могат да бъдат даже намерени, за да могат да бъдат върнати в страните си. Има някъде между 150 и може би 200 хиляди все още, които са в Германия и които нямат право да останат там, но няма как да бъдат върнати. Да, това предизвика и конфликта между Меркел и някои премиерите на някои лендери, наистина. Точно така, реадмисионните споразумения с страни като Египет, Марокко, Северна Африка, пък Афганистан, Пакистан не работят достатъчно добре. Там, където ги има, не навсякъде имаме такива. Добре. Какво предстои за Европа? Какво да очакваме като развитие на Европа след като Меркел сдаде и канцлерския пост? Аз смятам, че Европа няма кой знае колко много алтернативи. Тази алтернатива, която примерно е за Германия или всички други популистски движения в Германия, те какво предлагат на европейските граждани? Те смятат, че могат да получат повече проценти на изборите, играйки за страховете на европейските граждани, както за физическата им, така и за социалната сигурност. Но какво предлагат в края на краищата? Даже да станат управляващи, да поемат правителствата. Те смятат, че една отделна държава в този глобализиращ се свят с толкова много предизвикателства около нас ще може по-добре да се справи, отколкото всички заедно. Как ще го наричаме? Дали ще бъде интеграция, федерална структура на Европа или каквото и да било, няма значение. Въпросът е какво е съдържанието. Съгласни ли сме, че ние трябва да опазваме заедно външната граница, да даваме повече финансови средства, повече личен състав за това? Мисля, че всички са съгласни, даже и тези, които се представят за евроскептици. Всички са съгласни. Но ето, например, когато ставаше въпрос за мигрантската политика, Вишеградската четворка категорично беше несъгласна с квотите, например. Мисля, че този дебат за квотите или за задължителните квоти отпадна отдавна. Така е. И тук говорим сега как да предотвратиме хората, които са готови да тръгнат от Африка и от Близкия изток към европейските граници, това да не се случи, те да не тръгват. Трябва обща външна политика, политика за сигурност. Много по-силен трябва да бъде гласът на Европа. Ние сме
икономически гигант с 22-3% от общия брутен вътрешен продукт на планетата, който произвежда Европейския съюз. От друга страна, ние сме политическо джудже. Ние не даваме на Европейския съюз, който го обвиняваме от друга страна, че е неефективен и не се адаптира, но не му даваме инструментите да бъде бърз ефективен, защото нямаме единна европейска политика. Всеки дърпа чергата към себе си. Германския външен министър иска той да бъде лидер, френския също иска, испанския. И много често не намираме общ език и не даваме, не легитимираме Европейския съюз, един силен външен министър на Европейския съюз. Госпожа Могерини, даже се страхуваме да дадем и титлата външен министър на Европейския съюз, е върховен представител за външната политика. Аз се надявам след... ако Великобритания напусне Европейския съюз, да имаме един повече възможност за общи политики, където сме се съгласили, че е по-добре заедно да бъдеме, отколкото по-отделно да се справяме. Аз смятам, че никоя страна не може да се справи по-отделно по-добре, отколкото всички заедно. Ние не съществуваме, примерно, в Сирия. Там са други играчи. Европейския съюз го няма. Към нас се обръщат само когато искат пари. Сега Сирия е разрушена и сега се обръщат към Европейския съюз. Дайте пари, за да възстановиме Сирия, за да може да няма към вашите граници миграционен поток. И по всяка вероятност ние в крайна края ще трябва и да дадем тези пари, защото е в наш интерес. Но в защо стана този конфликт, защо се стигна до там, Европейския съюз не участва. Така, но Германия винаги е била във всички тези процеси, които вие изброихте, тя е била водеща сила. От тук нататък, когато Меркел обявява постепенното си оттегляне, включително и от канцлерския пост, защото казва, че повече няма да се кандидатира. Това няма ли да отслаби позициите на Германия в следващите 3 години до 21-ва, до когато изтича мандатът? Да, и аз съм на мнение, че вече един политик, който няма така, не е лидер на партия, няма подкрепата или легитимацията на, като лидер на голяма партия, особено що се отнася до Германия. Което е прецедент. До сега всички канцлери са били и председатели на партията, която водят. Отслабени позиции в, не само в Европейския съюз, но и в света. Така че може кой да ще се възползва от това? Може да се стигне и до една промяна. Аз преди малко посочих, че е възможна и друга коалиция в Германия, така наречената Ямайка коалиция, която е между зелените, либералите и християн-демократическия и християн-социалния съюз. Без Меркел, с някой друг, с новия, примерно, председател на християн-демократическия съюз, като канцлер на Германия. Трябва да видим какво правят социал-демократите. Те са разгромени. Между другото, аз не се радвам кой знае колко много от това, защото един център ляво силна партия в Германия също е нужна. Но видяхме на изборите, че не християн-демократическия съюз е основни, на местните избори имам предвид, в съответните провинции не е най-големия. Позициите на социал-демократите бяха също много слаби. Много, много слаби. И едва четвърто място. Сред тях се води също дебат дали участието на социал-демократите в тази коалиция не води до катастрофа политическа за тях. Ако и може излезе, би те самите да решат да излезнат. Ако не излезе силен лидер в Германия, и не застане той начало на правителството, на канцлерския пост, кой би се оформил като силния лидер в Европа? Еммануел Макрон има ли този потенциал? Виждаме, че популярността му спадна. Не смятам, че той ще бъде лидера на Европа. Нека да кажем нещо друго, което го загаднах преди малко. Европейския съюз, ако наистина искаме да не бъдем маргинализирани в този свят, където имаме силен избран президент на Съединените щати, силен лидер в Русия, в Китай, Саудитска Арабия, Иран, Турция, и нямаме такъв в Европейския съюз. Или поне не сме делегирали такива правомощия, права на абсолютно никой, защото трудно взимаме решения. Според мене и според много от моите колеги, нас ни трябва две стъпки. Първо, в определени политики, особено във външната политика, взимане не с единодушие в съвета решенията, а с мнозинство. И второ, директен избор на президент на Европейския съюз. Това може би звучи малко като фантастика за някои, но
преди малко го казах, имаме силни лидери, които са ефективни, които взимат бързо решение, които се адаптират на променящия се свят. И имаме една много трудна конструкция в Европейския съюз, която не взима толкова бързо решенията и затова ние липсваме на политическата карта като Европейски съюз при решаването на глобалните проблеми, а пък именно, негатива именно идва върху нас. Негатива обаче идва върху нас. Така е, именно затова германският канцлер доминираше в европейската политика. Ако трябва да сложим на везната от едната страна Ангела Меркел, от другата страна Жан-Клод Юнкер, ясно кой ще натежи. Или, нали така? Или Доналд Туск. Или Доналд Туск. Така е. Права сега, ли съм? Имаме трима потенциални кандидати за наследството на госпожа Меркел като партиен шеф на Християн-демократическия съюз. Като че ли господин Мерц е така един от най-вероятните. Той има възгледи, които биха могли да върнат много гласоподаватели към Християн-демократическия съюз. Другия кандидат е сегашния генерален секретар на партията, която... Анегрет Каренбауер. Точно така, която беше министър-председател на Заарланд. Тя също има своя потенциал в партията. Не знам доколко обаче, не само, защото тук трябва да гледаме не само, или те трябва да гледат не само за самата партия, за членовете на партията, но, да, но и за доста по-широк мащаб за страната. Така, на България как ще се отрази това? Знаем за близките връзки между двете страни. Близките връзки, те ще продължат със сигурност. Ние имаме така традиционни, може би, едни от най-добрите връзки с Германия. Всички анализи на общественото мнение в Германия, в България, между другото, към коя страна имаме най-много симпатии. Ние като българи сме е посочвано, че е Германия, германската техника, германските дисциплина или традиционно това, което смятаме като германски добродетели, се ценят в България и мисля, че нашето тясно сътрудничество с политическо сътрудничество с Германия ще продължи, разбира се, и след това. Питам, аз ще бъда гост на конгреса в Хамбург на 6 декември тази година, когато ще се избере и новия лидер на Християн-демократическия съюз. И, питам, защото и добрите отношения на премиера Борисов с Ангела Меркел имат значение в този контекст. Да продължиме тези добри отношения, това исках да кажа, и след конгреса в Хамбург. Добре. Толкова по въпроса за Германия и на къде отива Европа след оттеглянето на Ангела Меркел. Накрая един друг въпрос да ви задам. Утре, в неделя, предстоят избори за съвети на националните малцинства в Босилеград и Цариброд, двете общини в Сърбия, населени с българи. Вие следите проблема с малцинствата ни. Какво предвиждате? От една страна, ние подкрепяме Сърбия за нейното европейско членство, подаваме и винаги сме подавали ръка. Но има нещо, което ви притеснява в тези избори. Притеснително към тези избори. Наистина виждаме, имаме сериозни сигнали за намеса, политическа намеса в изборите, за натиск да се откажат някои хора от лист, от избирателни списъци, които са били... Не списъци, от кандидатски списъци, които бяха подготвени в Цариброд. Тази листа беше... Тоест да не се кандидатират за участие в тези съвети. Под някакво въздействие и тук... Кой натиска? Според нас е политическо въздействие от Белград, да не съществува вече тази листа. И де-факто ние утре ще видиме, че сегашната ситуация, каквато беше в съвета на Българското национално малцинство, ще се потвърди и ще продължи по-нататъка без никаква промяна, което смятам, че не е добре. Тоест, ние очаквахме промяна, така ли? Какво очаквахме да се случи на тези избори? Да има други лица, които да представляват българското национално малцинство в западните покрайнини. Много са негативните развития там, както по отношение на обезлюдяването, на липсата на перспектива, няма какво да правят младите хора, намалява драстично населението.
Така и по отношение на изкуственото напрежение, което се създава. Например, около примерно обикновени събития и посещения, като това на българските лекари в Босилеград. Нашите зрители сигурно си го спомнят. Да, за доста неща се нагнетява разединение. Тези и съвети... Отдавна познаваме тази максима разделяй и владей. Така. Българското национално малцинство е разединено. Тези съвети на националните малцинства, само да кажем, те са регламентирани в Сърбия, нали така? Да, в тяхното законодателство. То не е само българското, и унгарското, и какво цели Белград с този натиск, който казвате, че оказва при тези избори на членове на тези съвети? Има хора, на които може да разчита и явно с сегашното управа на това малцинство, явно добре работи съответната централна власт и те искат да запазят това, което е било досега. Но знаете пък, от друга страна, за нашите интереси там, като казвам, на нашите сънародници интересите, ние по никакъв начин не искаме да се намесваме в тези избори, но бихме били щастливи, ако и други не се намесват в тези избори. Но видяхме, само толкова ли бихме били щастливи, ако Белград не се намесва и остави хората от Цариброд и Босилеград сами да се изберат? Обаче, да не поставиме този въпрос. И това аз ще го поставим. Ще поставим ли този въпрос? Ето, Белград е в европреговори в момента. Нашата сестринска партия, която е управляваща в Сърбия, така и в Брюксел. Миналия ден моя колега Едуард Кукан го бях помолил и той го представи в Белград на делегацията. По време на преговорите на Сърбия за евро-членство няма ли да се постави в някои главите, в която се разглеждат човешки права, малцинствени права? Със сигурност тази намеса. Разбира се, те казват, ама той има избор, защото има и още една втора листа, която ще участва утре. 7 души от тази обаче втора листа са поискали да напуснат и им е било казано, че не може, просто за да запазят някаква уж, да кажат, че ето има все пак избор. Аз съм убеден, че утре ще бъде статус кво ще бъде запазен. Статуквото, което казвате, никак не е добро в момента. Благодаря ви много, Андрей Ковачев, член на председателството на Европарламента в студиото на предаването Брюксел 1.